Как се казваш? Здравейте. Да почнем с здравейте. По-скоро не. Защото си имаме си компания лидер в своя сектор. Само да ще хвана как ми тупти сърцето. Здравейте, аз съм Михайла. Добре, ти в Societe Generale с Предбанк. Здравейте! Добре дошли в Лухан за Техник София. Как се казваш? България, които можеш да се докоснеш да... Кайдари горе! Добро се действам аз. С какво се занимаваш? Извинявай. Ами чувствам се много добре, тъй като Клуб Empower е събрал най-доброто от българската младеж. И това ме кара да се чувствам горд. И съобщо и това мога да обща. Горд се чувствам. Жан в Закрав в България. Ще го повторим това. Тук научих много добре неща като цяло. Чисто... Най-вече научих, че трябва да се... Че най-важното в едно такова нещо е да отстояваш своето мнение. Да го... Много за бъдеще, за намиране на работа и за да си помагаме и да правим бизнес в България по-лесен начин.